тегло на ринга. Едни од најагресивните војци ТМА. Бојец со ниско тегло од 78 килограма. Воспитаните на Борислав Иглев, тренера којто освен сумејата си ММА, е известен като покорител на женските срца. Моля, привезите Димитар Козаков! Червенија тегло од Софија. Една од плодите надежди на България в ММА. Воспитаника на близнаците Росен и Румен Димитрови, бојец со ниско тегло од 77 килограма, Јанко Хорисов! Рефер на двобоја Росен Румеров. Ајде, Јанко! Ајде, Јанко! Ајде, Јанко! Ајде, спокојно каде. Горе главата на... Горе ръцете! Горе предната! Горе ръцете и движение! Пръв, пръв! Пръв писува! Ајде така, момче! Спокојно, Јанко! Спокојно, спокојно, Јанко! Спокојно! Казак, дай! Дай, казак! Дай, дай, добре! Казак, дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Стани го, казах ми, казах ми, казах ми, казах ми, казах ми, казах ми, Яко не бързай, Яко не бързай, мачкай, казах ми, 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 казах Движи, движи, мачкай, мачкай. Айде, топ-топ-топ! Ай, стара ката! Ай, ръката! Ай, ръката! Пази, пази! Не, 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 Добре, пази, пази, ставай, ставай, дишите! Няма Янко, нищо няма! Давай, Янко, давай! Дай! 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 Дай, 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 дай,
Дами и господа, доведете в тази невероятна среща с технически нокаут е състезателят от червения ъгъл Янко Борисов! Ще поканя на ринга господин Апостол Апостолов, кмет на град Симитли, да награди Янко Борисов. На всички, които доваха да гледат това невероятно събитие на кмета, на моите треньори, Румен Росен, Бат Стян, Бата Теш, всички по ми приятели и пожелавам приятно гледане. Браво, Янко! Това беше една от моите надежди на ММА, Янко Борисов!